Господин Жабленов, как ще коментирате листата на БСП в Перник? Ами смятам, че листата на БСП в Перник е една, първо, доста млада листа, обновена основно. Считам, че Българската социалистическа партия има голям избор от политици. И местни, и национални. И смятам, че листата отражение е точно на това. Това са хора, които са подготвени в своята професионална област, всичко на всичко отгоре, и добри политици. И смятам, че могат и са заслужили доверието на гражданите, не само в Перник, а и извън Перник, и в България. Такъв е, например, архитект Михайлов, областен управител от Пернишка област. Имаме младежи в листата, така че листата на БСП в Перник ми се струва добра. Беше направена в един така дух на взаимно разбирателство. Имаше висока оценка за досегашните представители на Пернишки район в Народното събрание, Станислав Владимиров и Евдокия Асенова. Би трябвало, струва ми се, и поемам ангажимента за следващия парламент, листата на БСП отново да бъде силна и представителите на Перник в Народното събрание да бъдат полезни на Пернишка област, на Пернишкия район. А очаквате ли, какви резултати очаквате от предстоящите избори за региона? БСП отива да спечели изборите, не само в региона, но национален мащаб. Защото това, което се предлага от страна на десницата и това, което чуваме в момента да се говори от представителите на основната партия в дясно ГЕРБ, първо е далече от истината, както обикновено, и второ, катастрофичният сценарий за развитие на България никой не го споделя. БСП се оправя и се справя в такива ситуации. Ние имаме и опита, струва ми се, и политическата воля, и желанието. Затова ми се струва, че гражданите могат да дадат доверието си на БСП и съм убеден, че ще спечелят. А какви са вашите лични приоритети, ако спечелите и отидете в парламента? Ами личните приоритети в общи линии се подчиняват на общата политическа линия, да го наречем така. Защото не може да има много лични приоритети. Разбира се, аз ще положа всички усилия, това, което зависи от мен като представител на област Перник, заедно с колегите ми в парламента, най-важните въпроси за развитието на областта. Разбира се, те са сходни и с други райони на България. Такъв е въпросът за инвестициите, за откриването на нови работни места, за равнището на заплатите и на доходите. И тук смятам, че е силата на БСП, защото онова, което ни предлага ГЕРБ, го знаем, нали, 4 години замразяване на всички доходи, това е най-лесната работа. Нали, отново да докараме господин Дянков или някой негов съмишленик. Не сме съгласни с това нещо и затова се явяваме и на изборите. И искаме и подкрепата от гражданите.